Браво! Браво! Чудесен старт за Стиляна. Виждате реакцията на Валентина Иванова и на Таня Янчева, психолога на отбора. Повече от убедителен старт за Стиляна. Тези бухалки са от начало до край, спират дъха. Много интересна композиция. Първите танцови стъпки в началото са веднага хващат за гърлото. Смяна на ритъм, всичко има в Хубава си моя горо, в този точно прочит за Стиляна Николова, изпълнението на Кристина Кокорска, аранжимента на Красимир Тодоров специално за Стиляна. Много добри пируети видяхме. Това е и основната сила на Стиляна. $32,750 за Зохра. Идентични оценки за нея за изпълнение и артистично. 16,7 за трудност. Чакаме с нетърпение какво ще отредят съдиите за бухалките на Стиляна. Хана Пана Вайснер с този златист костюм. Видяхме го още в квалификации.